Продължаваме разговорите с кандидати за участие в местните избори на 29 октомври. Сега при мен е господин Иво Атанасов. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Добре дошли, господин Атанасов, кандидат за кмет на район Слатина. Местна коалиция БСП за България. Бюлетината е номер 86. Точно така. Радвам се да ви видя и да чуя онова, което може би очакват и зрителите на Слатина. Но все пак най-важно е онова, което хората искат да чуят и да разберат, че вие ще направите за тях. Първо искам да им кажа, че те ще имат абсолютен достъп при вземането на решенията. Да. Ще бъде направено абсолютно прозрачно. Имам и една идея да покана всички бивши кметове и главни архитекти на района да направим един като обществен съвет, за да може все пак с техния опит да подпомогнат за взимането на правилните решения. Но нищо няма да се решава еднолично. А ще направите ли една среща да видите какво е направено и на базата на това да продължите в някаква посока? Със сигурност аз обичам не да руша, да надграждам. Да. Така че каквото е направено ще бъде запазено, което е започнато ще бъде довършено, но все пак да бъде направено качествено и да се съхрани изпълненото до момента. Един от основните проблеми пред всички кандидати за районни кметове и за кметове в страната е пътната инфраструктура. В какво състояние е в вашият район и особено в по-малките улички? Нашия район не прави изключение, даже може би проблема е по-тежък, тъй като се води така по-атрактивен район, по-елитен, с високи цени на жилищната площ на квадратен метър. А улиците? Улиците са старите, Да. а сградите никнат една след друга. Така че проблема там с инфраструктура, с паркиране е много тежък. И проблема с осветлението на много улици, както каза наш зрител Коста Лулчев, изобщо няма осветление. Това може би е моментно. Поддържат се, уличното осветление се поддържа доколкото е във възможностите на местната администрация. Така че това може би е някакъв инцидент с Коста Лулчев. Хубаво е да минете по улиците и да проверите вечерно време. Особено сега през зимата би трябвало да има малко повече светлина, защото тъмните улици създават предпоставки за някои неприятни неща. Така е, аз съм постоянно по улиците, там съм роден, там са родени моите родители, децата ми са родени в Слатина, там учат. Да. Така че района много добре го познавам. Там живея и мисля там и да си остана да живея, така че това е една от причините, поради която се наех да се кандидатирам за кандидат за кмет. Част от вашата програма предвижда ли ремонт, реконструкция на градинки, паркове, защото там имаше една идея преди много години, не знам докъде стигна, за нова спортна зала. Нова спортна зала долу в ЖК Христо Смирненски, която трябва да бъде изградена на мястото на един незаконен паркинг. И има такава идея. Работи ли се по нея? Може би е на проектна фаза, нищо не се работи в момента, но може би, знаете, изисква време да се подготвят документи, да се извади разрешително за строеж и така нататък. Но тази идея има и ще бъде реализирана. Дали от мен или от някой друг, но ще бъде направена. Има ли достатъчно игрища и площадки за хората, които желаят да спортуват в район Слатина? Има и това ви казах преди малко. Нищо не се поддържа. Да. Знаете ли в какво състояние са точно тези площадки до бъдещата спортна зала? Скоро показахме какво... Като бунище. Как изглеждат и някои от градинките, беше наистина... Да. Градинките, нали, те са си на произвола оставени, но спортните площадки, където аз съм играл, асфалта вече го няма. Огради няма. Някои от оградените площадки са обърнати за сметище, за изхвърляне на строителни отпадъци. Така че има много работа по старите обекти. Особено в парковете, които са около детските градини, е опасно това, което ние видяхме. Изпочупени пейки, люлки, които са ръждясали. Това е доста опасно. В
най-големия парк там е Гео Милев, който е сравнително добре поддържан, но както вие казахте, една детска площадка, примерно оградата, която е около площадката, е изпочупена. Да. Не се поддържа, въпреки че там е монтирано в целия парк някакво видеонаблюдение, но кой отговаря за него, не е ясно. Програмата за енергийна ефективност дали ще стигне до вас? Трябва да стигне. Има европейски това е един от проблемите, програми, които вълнуват хората. които могат, но за да кандидатстваме по тези програми, трябва да бъде изготвен много добре проекта, за да може да ни допуснат до участие в тия програми. Мисля, че трябва да се помисли и за парите, защото аз, доколкото разбрах, така, четейки по този въпрос, в някои от страните самите солари са включени в тази сума, но при нас не са включени. Ние трябва да ги плащаме. Доколкото знам, примерно за частните абонати, там са включени, но са в някакъв определен размер на финансиране. Нали, трябва и освен панелите и батерията да се включи в това. Тя е доста скъпа и обикновено не стигат парите и за батериите, които трябва да се закупат. Имате ли намерение, тъй като и проблема с паркирането е доста сериозен, да се изградят многоетажни буферни паркинги в района? Доколкото съм запозната, все пак аз не съм вътре в общината, да знам какви терени има и какви възможности, защото за да се изгради един паркинг, все пак трябва да се знае какви са подземните комуникации. Дали може да се копае надолу. Аз, примерно, съм за подземни паркинги, многоетажни. Отгоре да бъдат градинки, детски площадки и така нататък. Но това е много по-трудно за реализация и по-скъпо, да. Защо? Сега като се изгражда метрото по трасето там от Ситняково, 93-то училище и Слатинска, като се копае, защо да не се направи това нещо? Техниката е наблизо. Дано да успеете да реализирате. Стига да има възможност и аз, ако имам възможност, това бих направил, защото все пак отгоре не трябва да продължаваме да строим сгради. Тъй като сега може би ви гледат много наши зрители, които живеят в района, на който вие желаете да станете кмет, какви са нещата, с които ще ги мотивирате да гласуват за вас? Значи, приоритети там няма. Има толкова много проблеми, които няма как да се степенуват. Кои проблеми ще започнете да решавате тогава? Почваме с децата. Детски градини, първокласници, да има място в училището. Знаете, първи клас са по местоживеене. Хората да имат добра инфраструктура. Сега, както споменах, почва да се изгражда метрото. Знаете там какво ще стане, като почнат да купаят транспортен хаос. Трябва да има довеждащ транспорт. Трябва да има алтернативни маршрути. Не на последно място нашите бащи, възрастните хора. Сега е хубаво времето, събират се в парк. Трябва да имат поне във всеки квартал, поне едно място, като клуб. Едно време на пенсионера имаше, да се събират. Има ги още в страната, но в София почти ги няма. В София замира и читалищната дейност, библиотеките са все по-зле. Какво стана с там вашето читалище? Отец Паисий, бившето кино, седи запечатано. Доколкото знам, там беше се самонастанил някакъв наемател, който събираше близо 5-6 хиляди лева на месец наеми, без общината да получава нищо от това. Той се е самонастанил? Да, беше допуснат там. А там е регистриран, примерно, и фен-клуба на Георги Аспарухов на този адрес. Те бяха изгонени оттам. Така че баща ми е живял срещу това читалище с дядо ми, Бог да го прости. И там се развиваше една такава квартална дейност. Много малко кандидати говорят за читалищата. Тези, смея да кажа, институции, които са ни запазили през вековете. А ние защо позволяваме те да се рушат? Това е една друга тема. Според мен това се минава през образователната ни система и именно това е целта. Малко да духовността ни... Изтървахме ли в това отношение доста години? Може би едно поколение сме изтървали със сигурност. Виждате сега какво учат в училище, как се подменят образователните програми, произведенията, които се изучават. Дори историята се подменя. Наскоро един от кандидатите тук за кмет
така говори за идеята да се възобнови нощния транспорт. Това ще помогне ли на район Слатина? Задължително трябва да се възобнови в нашия район. В нашия район има една линия 72, която минава много нарядко, дори през работно време, и още една линия 11, която обикаля по периферията. Така че това е крайно недостатъчно за нашия квартал. Дано да стане тогава. Дано да стане. Линия 9 сега не знам откъде ще минава, когато почнат да копаят по Гео Милев. А тя се движи по това трасе. Ако решите да правите някакви преобразования в квартала, бихте ли ги подложили на обществени обсъждания? Защото знаете, че напоследък това не се случва. Никой не пита хората. Задължително. Даже ще ви кажа, имах преди няколко дни, обявих една идея да се събереме, защото ние сме доста кандидати за кметове. Колко? 13, мисля, че. Предложих да се събереме там в парка, пред всички да направим един дебат, всеки да си изложи вижданията, за да може нашите съкварталци да направят един информиран избор. А и все пак... И какво стана? Никой не се отзова, един кандидат само се отзова. Защото в дебата се ражда истината, нали знаете? Някой път противоречията водят също до истина. Точно така, но и всяка критика е градивна. Защото сега, за да стигнеш до Слатина, също трябва да се сменят метро, автобуси и така нататък. Трябва да се направи нещо, което... Метро няма, ще го правят. От метрото на автобус, оттам да. Комуникацията с центъра е доста сложна. Ако днес изглежда по този начин района ви, след 4 години какво бихте обещали по-точно на вашите съграждани, че ще има там и как ще изглежда? Аз няма да обещавам на никой нищо. Само ще кажа, че това, което ще се направи, ще бъде обсъдено с максимален брой хора и решенията ще бъдат взети заедно, целесообразно, по приоритет за нуждите на квартала. Така, имаше един спор преди няколко дни. Един от кандидатите за кметове каза, че метро в Слатина няма да има, но се оказа, че това не е вярно. Напротив, не е вярно. Има решение на Върховен административен съд и всички пречки са отпаднали. Просто искаха да го вкарат в програмата, в този план за възстановяване и устойчивост, но доколкото знам, там трябва да се спазват някакви срокове. Изграждането на метрото надхвърля тези срокове и ще загубим парите, ако не се включим в този срок. И затова са решили да го направят с бюджетни средства от голяма община. И още нещо. Как ще уредите грижата за здравето на хората, но то да бъде равнопоставено? Бях на една среща с Ваня Григорова в квартал Христо Ботев. Те поставиха въпроса за поликлиниката там. Там има сграда, която едно време е функционирала и сега е празна. Примерно, жителите на този квартал отиват доста по-далеч до 18-та поликлиника. Значи във всеки квартал при възможност трябва да има едно лечебно заведение. Тип поликлиника, както едно време имаш. Тези поликлиники отдавна останаха в историята. Те са търговски дружества вече. Казвам това, защото виждате, непрекъснато се появяват епидемии, пандемии и така нататък. Като че ли има една група хора, които почти няма лекари за тях. Няма лекари. Аз, освен че лекарите трябва да ги посещават на място при възможност, аз имах една идея, имам приятели фармацевти, им предложих да направят и мобилни аптеки. Има много хора, които не могат да излезат. Знаете ли колко дълго сме говорили за това и хиляди оправдания, че не може да стане. Няма така. Даже ние сме говорили за малките села, които нямат транспорт, нямат... Знаете ли, къде го разбрах? Бях на последните парламентарни избори водач на листата в Силистра, област Силистра. Там има села, които си комбинират транспорт, за да могат да отидат до по-голямото населено място, да се набавят с лекарства. Оттам го научих този проблем, а то е за цялата страна. Така и за София също. И тук има хора, които трудно могат да стигнат до аптека. Има хора с специални потребности. Аз си мисля, че трябва да кажем няколко думи за това, че хората имат нужда така и от развлечения. Развлечения. Какво да кажем за нашия район? При толкова много спортни съоръжения, които не се поддържат.
пример. Червено знаме е в Да. район Слатина. Сещате ли се в момента каква разруха е? Този олимпийски басейн, там имаше европейско първенство. Сега всичко е разрушено. Не може Нищо, ли, че има спортна зала. да, не може ли там да направим един атракцион? Може. Да. Стадион Академик, тук до зала фестивална, там не може ли Козирката, ако сте погледнали, защото аз хода от време на време там спортувам, тя всеки момент ще почне да пада, може да стане някое происшествие. Ами, ако са искали да направят нещо, щяха да намерят начин. Не значи не са искали до този момент. Аз това казвам, че може би по-често трябва да има избори за местна власт, защото в единия месец кампания всеки се фаща нещо да прави. Да, но тези избори да променят поне нещо. Разбира Вие се. виждате, че напоследък като че ли нищо не се променя. Лошото е, че даже се сещат за тези неща само точно преди изборите. Всичко друго е... Ами, един друг проблем, който наистина касае цяла София, не само Слатина, шума, тези мотори, това натискане на газта нощно време. Значи, това е в район Слатина е по периферията. Значи, границите на района са Цариградско шосе, булевард Цитняково, там са по-шумните точки. Да. Самия квартал навътре не е толкова. Добре, това е шумовото замърсяване. Да. Как ще се погрижим да бъде един чист и приветлив квартал? С постоянна поддръжка. Това трябва не е само преди празници и преди избори да се почисти. Елате да видите парка горе, какъв е, в какво състояние. Новооткрития паметник на Георги Аспарухов, елате да видите как растенията, които бяха засадени около него, вече са изсъхнали. Така ли? Да. Няма кой да ги полее. Не знам, може би нарочно са ги унищожили. Бордюрчетата вече падат. Така че то не е просто да го направиш. Трябва качествено да се направи. Вие ме очудихте за паметника на Георги Това е моето Аспарухов. ежедневие. Има фенове, има... И аз бях на откриването. Много хубаво беше. Въпреки дъжда имаше страшно много хора. Все пак ще набележите ли, ако станете кмети, някакви по-дългосрочни мерки за управлението на общината, защото трябва да се започне от някъде? То откъдето и да започнеш, веднага ще се проличи. Дали е за детските градини, но там е по-бавно. Там трябва да си зависим от голяма община, съгласуване и така. Но ежедневните неща, чистота, трябва да има сигурност. Аз мисля, че трябва една по-всеобхватна система за видеонаблюдение да изградиме, за да може и органите на реда да бъдат подпомогнати от това нещо, защото там има битова престъпност, не знам дали знаете. Крадат се, обират се апартаменти, крадат се велосипеди. Това при едно видеонаблюдение може би ще от полза на органите на реда. Добре, кажете сега, тъй като ни остават 40 секунди, защо трябва да гласуват за вас? За мен трябва да гласуват, за да могат да вземат съдбата на района в собствените си ръце. За да има прозрачност, за да може това, което большинството от съкварталците решат, да се случи приоритетно в рамките на нашите възможности. Бюлетина 86. Благодаря ви за днешното гостуване. Желая ви успех. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.